Здравейте, вие сте с шоуто на Лайната. Излиза Калуян Тринчев, който е новият талант на нашето шоу, дами и господа. Той ще представи своя талант, именно как се телепортира. Да го видим. Първо, на колко си години, как се казваш? Нищо, аз почти вече. На колко си години, как се казваш? Казвам се... Дай микрофона, бе! Така, моите име Калуян Тринчев, съм от Перник и така. На 13 смъкните. Дай микрофона, аз съм водещия. И така, не ти да микрофона, аз съм водещ. Имам да правя никакви имена. Аз си тебе, Стив съм си викал. Ще ти спра микрофона. Не, давам ти го. Така. Сега той ще покаже колко е тук. Започни сцената е твоя, аз съм Данянката и съм най-добрия. Виж го колко е тъп само. Какво ще направи сега? Очакваме Калуян да се появи. Би трябвало да дойде тук след 3 секунди. Калуян да се появи. Би трябвало да дойде тук след 3 секунди. Да видим дали е точен. 3, 2... Здравейте, дами и господа, вие сте с финала на Лайната, състезание за таланти. Сега тук ще видим кой ще бъде победителя. Ето ги двамата финалисти. Един е прекрасният папагал Коко с своя талант да пее песни на Азис и неговия опонент Калуян Тринчев, който е от Перник и може да се телепортира всеки иска. Първо да опитаме как го прави. Как прави това телепортиране? Как го правиш, Калуян? По-наследство, аз не знам как се прави, дай ми. Не знам как се има смисъл, просто като плясник се прави, като така простак всичко става. Да, това е прекрасно. Сега питаме как може да пее толкова хубаво песен на Азис. Така, ето пуснахме песен на Азис. Да видим дали ще пее папагалът Коко. Не се притеснявай. Изпей се душицата. Ах, леле! Аре, браво, танцуй, така! Браво! Давай още кичеци! Добре, той се притеснява от камерата, това няма значение. Сега ще обявим победителите. Сега ще обявим победителите след рекламите, естествено. Искате ли вашето пиле да е живо и здраво? Искате ли вашето пиле да е шампион? С мултивитамин на Падован, само себе 40. От Малдивите до Сентърпе с парфюм Рефан. 192. А сега кой ще го прави? Аз. Драмата е огромна. Кой ще бъде победителят? Този нещастник. И това е копилете. Сега да видим резултатите. След като чуете това изпълнение на All American Rejects, слушайте го с задоволствие, защото може да е последното нещо, което чувате. Така. Питай първо според вас кой печели? Да, според вас кой печели. Сега публиката ще извъне. Виждам, че всичките сте за Коко. Правилно ли чувам? Така. Ето го пликът. Реклама на Carrefour, платили са си хората. Така. Айде да не ви държа повече в напрежение и ще ви кажа. Опа, той идва тук е забранена зона. Отнемам му 1%. Отнемам му 1% от вотовете. Сега да отворим плика. Fuck you! Damn it you! Стига, бе! Отваряме плика. Кого ще бях? Дай да... Не! Взимам ти още 1%. Съжалявам. Така. Според официалното, 99% има за Коко! 1% за телепортатора, но понеже от нея 2%, това значи, че телепортатор има минус 1 и Коко има 101% и но е победител е Коко!
убия! Не! Не! Не те!